Здравейте още веднъж. Съм днес на встъпителната конференция по проект BG 0036, пилотен демонстрационен проект за кръгова икономика, финансиран по оперативна програма Околна среда 2014-2020, Да го дам на Петя, Европейския фонд за регионално развитие на Европейския съюз. Първо ще ви предупредя, че срещата се записва в съответствие с изискванията за прозрачност по проекта. Надявам се това да не е дискомфортно за вас. Бих ви помолила също така да останете с включени камери, за да може да си виждаме лицата, но това, разбира се, е въпрос на личен избор. Казвам се Елица Христова и съм част от екипа на Магистериум ООД. В качеството ми на експерт информация и комуникация по проекта имам удоволствието днес да бъда модератор на тази конференция. Благодаря ви още веднъж, че отделихте от времето си и се присъединихте към събитието. Ние се надяваме, даже сме убедени, че то ще бъде успешно и ползотворно и за нас като екип по проекта, и за вас като наши партньори и приятели. Няма да губя повече време в встъпителни приказки. Бързам да ви представя участниците в днешната конференция. Всички те са част от екипа експерти по проекта. Сигурна съм, че включително и лично вече познавате, може би, всички от тях. Започвам с най-важния човек, ръководителя на проект BG 0036, Цветомир Калчев. Господин Калчев, в залата в БТА стои вляво от мен. Виктория Белоконска е наша експерт, тематичен експерт, събиране и третиране на отпадъци. Тя ще има една доста сериозна презентационна част. Ще имаме удоволствието да я чуем. Георги Зашев, специалист информационни и комуникационни технологии, със свой панел също след Виктория. И на президиума до нас в залата в БТА е един друг много важен, може би най-важният човек по проекта, Димитринка Калчева, която е нашия, така да се каже, финансов директор. Така да се посмея малко преди да започнем сериозната част. Имам удоволствието да дам думата на господин Калчев, който да започне с своята част, в която ще ви запозная с проекта, с неговите дейности, възможности, цели и с напредъка, който имаме до момента. Но преди това, извинявайте, господин Калчев, преди това искам само да ви помоля, ако имате въпроси, може да ги задавате в чата на приложението. Може да ги запомняте или записвате и да отговорим на всички тях по време на дискусията. Ако следващите технически неща по време на дискусията, ще ги уточним в панела дискусия. Заповядайте, господин Калчев. Благодаря. Ще отворим ли презентацията или да импровизирам по спомен? Да, можем да я отворим. Аз реших, че може и да се гледаме. Добре. Как излиза при вас? На екрана. Въпросът е дали се вижда от участниците. Колеги, вие виждате ли презентацията? Добре. Започваме още веднъж. Цветомир Калчев, ръководител на проекта, заповядайте. Благодаря, Ели. Благодаря на всички участници. Благодаря на колегите, които се отзовахте в залата, въпреки горещите дни, началото на летния сезон и началото на средата на работната седмица, по-скоро разгара на летния сезон. Благодарим, че споделихте част от вашето време с нас. На днешната среща всъщност най-после успяхме да стигнем до физическо провеждане на една дълго отлагана конференция поради ясни за всички причини и ограниченията, които бяха наложени от пандемичен характер в страната. Надявам се вашето време да го уплътним, като направим конференцията. Целта на мен и на колегите ми е по някакъв начин да обогатим вашите познания в областта на кръгова икономика, да ви запознаем с действащи и успешни модели в този сектор, наложени както в страната, така и в чужбина, от една страна, и от друга страна с
голям ентусиазъм се надяваме да ви приобщиме към каузата на резултатите от проекта и да ангажираме вашето внимание с нещата, които правиме в рамките на този проект. Преди да ви запозная накратко с основната цел, очакваните резултати и до там и напредъка, който сме постигнали, съответно какъв ще бъде крайният продукт от настоящото проектно предложение, ще ви отделя малко времето да ви запозная как се стигна до тази идея. Като повечето случаи и в този случай стигнахме до преди няколко години, преди 3 години всъщност, бяхме изправени пред лично предизвикателство, като обикновено домакинство да генерираме немалък поток, немалко количество от битови отпадъчни материали. В идеята си, в желанието си този поток да не попада в сивия контейнер, т.е. да не смесваме този поток с останалите смесени битови отпадъци, имахме доброто желание, инициатива да намериме на лице, юридическо, физическо, без значение. Искахме на някой да го предадеме, така че или да го подариме, съответно да се ползва за повторна употреба, или поне да го насочим към дейности по рециклиране или оползотворяване. И въпреки, че претендираме, че притежаваме известен опит в областта на управление на отпадъците и специално в работата с информационни платформи и данни, сектор отпадъци, дори за нас беше немалко предизвикателство да откриеме местата, лицата и желаящите, които биха приели този специфичен битов отпадъчен материал. След определен период от търсене и на възможности, накрая установихме през социалните мрежи една кампания, която се провеждаше. В деня на кампанията материал беше събран, натоварен, в общи линии малко като на гастарбайтери приличахме в колата, но стигнахме до мястото на предаване. Разбира се, с известно закъснение от началото на стартиране на кампанията и след един немалък период от чакане видяхме, че нещо не се случва в нещата, т.е. ние сме там, няма на кой да предадем този отпадъчен материал. Почнахме да звъниме по телефони на отговорните институции, които са ангажирани с тази кампания, на самите организатори и изпаднахме в ситуация, в която се оказа, че ние сме единствените, които знаем за провеждането на тази кампания и на този ден и това място, мисля, че бяхме единствените, които искахме да предадем този отпадъчен материал на лице, което след това да се погрижи за неговата повторна употреба или рециклиране. Може би нямаше да се стигне до реализирането на проекта, ако историята беше приключила до тук. Още по-изненадващо за нас беше, че седмици и половина по-късно в същите социални платформи видяхме отзив за успешна кампания на деня и на мястото, в което ние не успяхме да се включим. Това също ни потикна да разбереме, да се върнем, по-скоро да се припомним какви са възможностите за предаване на битови отпадъчни материали, къде могат да лесно ли се откриваеми местата, лицата, има ли интерес, дали той е достатъчно информационно обезпечен и как всъщност един обикновен потребител, който иска да предаде отпадъчен материал или битови отпадъци или ненужна вещ или стока или без значение какво, на дадена общност или на дадено лице, което да се погрижи за неговото оползотворяване, извършва това. Отговорни за поддържане на националните системи и другите платформи нямат от гледна точка на административната си структура. Проекта всички сме виждали тези графики, които са за модели за кръгова икономика, все по-известни стават в светлината на пакета на Европейска комисия на зеления пакет, така и на налаганите модели и практики за кръгова икономика, така и все по-често навлизащите термини като индустриална симбиоза и крайно отпадък и удължаване на жизнения цикъл на продуктите. Но за нас, колегите по проекта, това може практически да се случи единствено, не единствено, ами основно и по-лесно, когато информацията е малко по-публична, малко по-достъпна и малко по-разбираема. Бизнесът е добре ориентиран, може да анализира пазарните ниши и да се възползва от възможностите, но може би му трябва малко насока, за да влезе от чисто производствената сфера на дейност в сектор управление на отпадъци. Същото считаме, че е приложимо и за населението, за неправителствения и за гражданския сектор. Тоест с малко повече синтезирана информация считаме, че това ще доведе до увеличаване на добрите практики и създаване на, ако може така да се каже, едно рециклиращо или зелено общество. Поради тази причина проекта в най-общи линии е разделен на 4 основни дейности.
След приключилата оценка от август месец миналата година, почти една година от настоящата пресконференция, имахме удоволствието да подпишем административния договор за безвъзмездна финансова помощ и да стартираме проектните дейности. Философията, която използвахме и която заложихме още от писането на проектното предложение, е свързана с сформирането на вътрешен екип за основните дейности. Т.е. въпреки практиката, която е нерядко срещана, да се аутсорсва или да се възлага на външен изпълнител част от дейностите по проекта, ние решихме да не следваме тази практика, ами да си изберем вътрешен екип, който да е отговорен за изпълнението на основните дейности по проекта. Първата и втората, ако мога да ги нареча като основни, свързани с подготовка на допълнителни анализи и съответно самото разработване, физическото разработване на платформата. След провеждане на съответните процедури по реда на трудовото законодателство, имахме удоволствие да сформираме екипа по проекта през месец октомври 2020 година, както всяко нещо, така и нашия екип има динамика, променяме се, надграждаме се, подобряваме се в процеса си на работа, но това е един процес, който приемаме с охота и като предизвикателство и по-скоро като откриване на нови възможности, а не като недостатък. Своевременно след сформирането на екипа, с колегите надградихме проведените първоначално проучвания за целите на подготовка на проекта, т.е. успяхме да идентифицираме вече конкретните ангажименти, публичната част на информацията, която поддържат различните институции, какви платформи са създадени, как могат тези платформи евентуално да влязат в взаимодействие с платформата, която ние разработваме по проекта. Сърдечни благодарности на всички колеги, които отразиха нашите покани и въпреки ситуацията октомври-ноември месец миналата година с пандемията, съумяхме да проведем немалко на брой работни срещи. Разбира се, повечето от тях бяха онлайн, но след като шумя малко вълната, тези срещи продължиха и в чисто физически срещи с колегите от Изпълнителна агенция по околна среда, Столична община имахме удоволствие да проведем една среща и специални благодарности за колегите от представителите на организациите за оползотворяване на отпадъци, Баобок и всички останали, които ни подкрепиха с информация и данни, които прегърнаха идеята и които решиха да ни удостоверят, да ни дадат доверието си с това ние да направим тази платформа, която в скоро време ще видите. Своевременно след изготвянето на надграждането на проучването и изготвянето на встъпителния доклад, го използвахме резултатите и научените уроци от него като фундамент за стартиране изграждането на самата платформа. На база идентифицираните нужди, до някъде предизвикателства, но най-вече наличен информационен поток и възможността за неговото актуализиране своевременно, съумяхме да изградиме структурата, свързаността, ролите и съответно конструкцията на цялата платформа, по която продължаваме все още да работим. Единствената дейност, която решихме да ползваме външна техническа помощ или външен изпълнител по-скоро, това е дейност 3, която е свързана с резултатите от изпълнението на самия проект, т.е. популяризирането на разработената платформа. Живот и здраве имахме така малко отлагане. По първоначалния план бяхме заложили по-кратък, по-ранен срок за стартиране на процедурите за избор на външен изпълнител, но в крайна сметка от юни месец към екипа по проекта се радваме да се присъединят и колегите с професионализма на колегите от Рекламен маркет, които избрахме като външен изпълнител и вече продължаваме изпълнението на проекта в партньорство и с тях. След изпълнението на тази дейност, последната дейност, която е не е специфична, но по-скоро стандартна дейност за всяко едно проектно предложение, тя е свързана с управлението на проекта като административна част и съответно с дейностите, задължителните дейности по информация и комуникация, които са свързани с популяризирането на финансиращите институции, в нашия случай финансовото съдействие и подкрепата на оперативна програма Околна среда и съфинансирането Европейски фонд за регионално развитие. По проектен график, проектът следва да приключи февруари месец, физическото приключване на проекта, дейностите следва да приключи февруари месец 2022 и съответно окончателното финализиране на
административния договор и на проектното предложение през юли месец 2022 година. Да сме успели да изградиме платформата и съответно тя да набрала достатъчно популярност, така че да представлява интерес за вас. Изпреварвайки малко този график в работен план, веднага своевременно след провеждането на настоящата конференция, имахме една публична покана за всички желаещи, които искат да се включат в така нареченото бета-тестване, т.е. първото външно тестване на платформата, и в рамките на следващата седмица те ще получат пароли и права за достъп, за да могат вече да се включат в разработената платформа. Като по работен план предвиждаме септември месец, т.е. малко по-рано от крайния срок, да я пуснем за обществено обсъждане, като по този начин с колегите считаме, че ще дадем повече възможност за едно вторично тестване, вече масово тестване, и ако е станало нещо, което ние сме пропуснали или ние не сме доизчистили, ако може така да се каже, съответно да имаме технически ресурс и времевия ресурс от време да отговориме и да подобриме състоянието на платформата, така че тя да може да бъде лесно ползваема и разбираема и да бъде от полза, без да налага едно допълнително ограничаване или нужда от специфични познания. Разбира се, неразделна част от платформата представляват и специално разработени видеоуроци, обяснения на потоците, сектора, какво може да се направи, какво е препоръчително и всякакви други такива интересни неща, свързани с управлението на отпадъците и специално с кръговата икономика. Основната цел към екипа ни е след изпълнението на този проект да продължим с неговото надграждане вече като готов крайен продукт на платформата. И към настоящия момент мога да заявя отговорно, че получаваме доста запитвания и предложения за партньорства, както от други общини, така и от организации, които искат по някакъв начин да намерим точка на взаимодействие, така че да бъдат включени в разпространението на данните, за което много се радваме. В интерес на истината, отворени сме на всякакви разговори и партньорства и разбира се, въпреки че в рамките на проекта нашия ангажимент е да направим тази платформа само за територията на Столична община, вече съвсем сериозно обмисляме възможността да разширим географското й покритие, като обхванем територията на цялата страна и съответно да разширим обхвата на самата платформа, като се включат и останалите потоци отпадъци. Това е от мен. Благодаря ви за вниманието и ви оставям в сигурните ръце на Или. Благодаря, господин Калчев. Вие зададахте и малко тайни от това, което предстои, но както виждате, предстои ни още доста работа. Имаме добри резултати до момента, напредваме добре. Разбира се, следващите стъпки са важни и ще ви включваме в тях, за да може заедно да направим нещата по-добри. Преминаваме към Виктория Белоконска, която ще ни разкаже за проучването, което извършихме и анализа на ресурсите, инструментите и действията на държавната администрация, Столична община, бизнеса, неправителствения сектор и гражданския сектор. Вие знаете, още миналата година ние изготвихме един много задълбочен и обширен доклад, който е публичен на страницата на Магистериум, можете да го намерите там. Тя ще се впусне основно в добрите практики и някои изводи, които направихме. Много интересна част предстои. Заповядай, Вики. Много благодаря. Здравейте и от мен. Като за встъпителна конференция задълженията на целевите групи. В резултат на това предварително проучване ние идентифицирахме какви са предприетите действия от целевите групи на нашия проект, какви са добрите практики и също така какви са информационните нужди, затруднения, пропуски в сектора, който разглеждаме. Първата целева група за нас беше администрацията. Моля следващия слайд. От представителите на администрацията, разбира се, започнахме с Министерство на околната среда и водите, което е компетентен орган за прилагане на политиките по управление на отпадъците, като съществена част от прехода
към икономическия модел кръгова икономика. Към министъра на околната среда и водите е създадена изпълнителна агенция по околна среда, администрация, която е създадена за осъществяване на ръководни, координиращи и информационни функции по отношение на контрола на опазване на околната среда в България, в това число и управление на отпадъците. Регионалните инспекции по околна среда и водите са подразделения на Министерството, 16 на брой на територията на страната, които отговарят за провеждане на държавната политика на регионално равнище и за осигуряване здравословна околна среда за обществото. В това число също така те осъществяват и контролни дейности. Към администрацията разгледахме Националния статистически институт, Държавна агенция електронно управление, Агенция по вписванията. Какви налични данни установихме? По отношение на Изпълнителна агенция по околна среда. Агенцията поддържа база данни, която е публично достъпна за потребителите. Това са публични регистри на лицата, които притежават документи за издаване на дейности с отпадъци, за извършване на дейности с отпадъци и лицата също притежаващи разрешение за дейности като търговец или брокер на отпадъци. Агенцията поддържа регистри за пусканите на пазара масово разпространени отпадъци, които към настоящия момент са батерии, акумулатори, електрическо електронно оборудване, гуми, масла и полимерни турбички. С последното изменение на Закона за управление на отпадъците от 2021 година, от 1 юни тази година следва да се водят публични регистри и на лицата, които пускат на пазара текстил и обувки и опаковани стоки. Освен тези регистри, на интернет страницата на агенцията могат да се намерят регистри на площадките за дейности с отпадъци от черни и цветни метали, излязло от употреба електрическо електронно оборудване, излезли от употреба моторни превозни средства и негодни за употреба батерии и акумулатори. Също така има публичен регистър на производителите на отпадъци, които са престанали да бъдат отпадъци, т.е. които са получили статут крайно отпадък. Агенцията публикува на своята интернет страница и доклади за отпадъци, както и справки за пуснати на пазара продукти, след употребата на които се образуват масово разпространени отпадъци. Другата целева група, част от администрацията, това са регионалните инспекции по околна среда. На интернет страницата на РИОСВ София се намира информация, споменавам София, тъй като нашия проект се реализира на територията на Столична община, респективно РИОСВ София отговаря за Столична община. Там може да се намери информация за издадени документи за дейности с отпадъци, справка за дължими обезпечения и отчисления за депонирани отпадъци, както и съобщения, в които се публикува информация за инвестиционни намерения. Националният статистически институт, основен източник на статистически данни за страната, той обобщава информация и публикува данни за отпадъци от дейността, образувани от дейността по икономически групи, както и данни за образувани и третирани битови отпадъци. Държавна агенция електронно управление. Това е агенция, която има функции по издаване, налагане и контрол на политики, правила и добри практики в областта на електронното управление, стратегическото планиране и инициативи, бюджетно програмиране и контрол, координация на секторни политики. Агенцията съдържа също така централизирани регистри за нуждите на електронното управление, други централизирани регистри, държавен частен облак и комуникационна мрежа на държавната администрация. База данни поддържа и Агенцията по вписванията. Тя е създадена през 2004 година, като към нея са преминали службите по вписванията на районните съдилища. Агенцията поддържа имотен регистър, регистър БУЛСТАТ, търговски регистър и регистър на имуществените отношения на съпрузите. Дава възможност да се извършват справки за юридически лица, и съответно да се прецени каква дейност извършват тези юридически лица в сферата на управление на отпадъците.
Следваща важна целева група за нас е Столична община. Пак повтарям, защото на нейна територия се развива нашия проект. Разбира се, начело на общината стои кмета, а за дейностите, свързани с управление на отпадъците, отговарят заместник кмет с направление Зелена система, екология и земеползване, дирекция управление на отпадъците и контролни дейности и Столичния инспекторат. Данните, които Столична община предоставя пред обществеността, основно се публикуват на интернет страницата на общината, на интернет страницата на Столичния инспекторат, както и чрез социалните медии, посредством Зелени решения за София. Преминавам към следващата целева група на нашия проект. Това е бизнеса, основна целева група, която се явява и заинтересована страна от резултатите от проекта. В светлината на модела кръгова икономика, насочен към повторна употреба и удължаване на жизнения цикъл на продуктите, бизнесът е обвързан с редица отговорности и задължения, в това число възможно най-дълго споделяне, заемане, повторно използване, поправка и рециклиране на съществуващи материали и продукти. Тези задължения проистичат от иерархията при управление на отпадъците. В контекста на проекта пилотен демонстрационен модел за кръгова икономика, във връзка с иерархията, изискванията към бизнеса могат да се определят като предотвратяване образуването на отпадъци и повторна употреба и рециклиране на битови отпадъчни материали. За целите на проекта, представителите на бизнеса условно са разделени на две направления. Лица, които притежават документи за извършване на дейности с отпадъци, към които се причисляват лица, извършващи събиране и транспортиране на отпадъци, съхраняване, подготовка за повторна употреба, подготовка за оползотворяване и обезвреждане, оползотворяване в това число, рециклиране и обезвреждане. И лица, които не притежават документи за дейности с отпадъци, като към тях причисляваме лица, предоставящи услуги по ремонт и поддръжка на домакинска техника и уреди, предлагащи отдаване под наем на техника, уреди, оборудване, предоставящи безвъзмездно стоки и продукти, търсещи възможности за даряване, респективно предоставяне на ненужни за тях стоки и други. Като отделно направление разглеждаме организациите по оползотворяване на масово разпространени отпадъци и лицата, които изпълняват задълженията си индивидуално. Това са лица, които пускат на пазара продукти, след употреба на които се образуват масово разпространени отпадъци. Тези лица са обхванати от друг основополагащ принцип при управление на отпадъците, а именно разширена отговорност на производителя. Следващата целева група обхваща асоциации, неправителствени организации и граждански сектор. Неправителствените организации притежават изключително подходящ профил за създаване на ресурсно ориентиращо общество, което да популяризира моделите на кръгова икономика, като резултатите зависят от всеки негов участник. Целевата група подпомага и идентифициране на потребностите на гражданския сектор, представен чрез неправителствените организации. За целите на проекта пак имаме условно разделяне според участието на представителите на тази целева група в качеството им само на потребители или в процесите по самото изграждане на пилотния демонстрационен модел за кръгова икономика. Представителите на обществеността можем да ги разделим също условно на използващи интернет интензивно на работното си място, вкъщи или през свободното си време, или тези, които пък използват по-скоро своите мобилни приложения използват мобилните приложения на своите телефони. В рамките на изпълнение на проекта към момента, в хода на проведеното проучване, установихме, че представителите на бизнеса осигуряват информация до крайните потребители, като използват интернет пространството и поддържат собствени интернет страници. Също така използват интензивно социалните мрежи и средствата за масова комуникация. Информацията, която предоставя бизнеса на потребителите, се свежда основно до информация за местоположението на контейнерите за разделно събиране, местата за предаване на отпадъци, графици за мобилно събиране, предлагане на стоки за повторна употреба
поправка и ремонт на уреди, извършване на споделено компостиране, предлагане храна на нуждаещите се. Цялата тази информация се намира на съответните интернет страници на съответната бизнес организация. По отношение на масово разпространените отпадъци, разработените интернет сайтове на организациите по оползотворяване, индивидуално изпълняващи задълженията си лица, предоставят информация на потребителите за тяхната дейност. Също така, ежегодно министърът на околната среда и водите издава заповеди за изпълнение на целите на задължените лица за постигани резултати за рециклиране и оползотворяване на отпадъци. Тези заповеди се публикуват на интернет страницата на Министерството на околната среда и водите, както и на интернет страниците на всяка една организация по-отделно. Сега ще ви запозная с идентифицираните от нас добри практики, които допринасят за развитие на модела, икономическия модел кръгова икономика. Започвам с добрата практика Национална информационна система отпадъци, създадена и поддържана на интернет страницата на Изпълнителната агенция по околна среда, която е необходима за водене и подаване по електронен път на документи, изискващи се по Закона за управление на отпадъците и подзаконовите нормативни актове по неговото прилагане. Съгласно последното изменение на Закона от 3 май тази година, воденето на публичните регистри, за които споменах, отчетността и предоставянето на информация се извършват на интернет страницата на агенцията чрез използване на Национална информационна система отпадъци. Към момента агенцията предлага видеоуроци за използване на системата за регистрирани потребители. Следващата добра практика, това е така наречената платформа New Waste или без отпадъци, която е разработена и се поддържа на интернет страницата на Столична община. Тя представлява пътеводител за разделно събиране на отпадъци от домакинствата. Целта на този пътеводител е да насочи, улесни и подкрепи максимално усилията на всички, загрижени за добруването на своите улици, своя квартал, своя град и като цяло своята планета. Много амбициозна задача. Следващата добра практика, която ще ви представя, не е в България. Тя се нарича Библиотека на нещата. Мотото на тази платформа е защо да купувате, когато можете да вземете назаем. Библиотеката на нещата има за цел да направи наемането на продукти по-добро от купуването. Добра практика представлява и интернет-базираната платформа Олио. Олио свързва помежду им хората, живеещи в съседство, с местния бизнес, като целта е излишъкът от храна да се споделя, а не да се изхвърля. Като тази храна може да бъде свръхпроизводство на плодове, зеленчуци в частни стопанства, храна, която наближава своя срок на годност, или пък свръхзакупена храна, стояща в хладилниците на хората. За улеснение на потребителите олио може да се използва и за нехранителни битови отпадъци. Следващата платформа, която виждате на слайда, се нарича We for Future. Това е платформа, която е специализирана за предоставяне на информация за излязло от употреба електрическо електронно оборудване. На нея може да се намерят данни за видове уреди, за начина на тяхното предаване, къде могат да бъдат предавани и така нататък. Добра практика е и проектът Reduces, финансиране от Interreg Europe и има за цел да идентифицира най-добрите бизнес модели в 6 европейски региона и да изследва и критично да оцени техните въздействия върху климата и устойчивото развитие. Проектът обхваща 6 европейски града и региони: Югозападна Финландия, Валенсия, Испания, Манчестър, Великобритания, Утрехт, Холандия, Марамуреш, Румъния и нашата страна България. Следващата изключително интересна добра практика нарича се Share Waste. Тя е създадена в Австралия. Те са и наши партньори по проекта.
какво показват на своята интернет страница те. Ако сте като нас, казват те, произвеждате ужасно много органични отпадъци, например при готвене, обелки, използвани от айки, от кафейта, така нататък, не би ли било чудесно, ако можете да превърнете всичките тези неща в нова почва, вместо да добавите още една купчина на сметището. Смятаме, че това може да стане. И така, и това е идеята на Share Waste, да подпомогне компостирането на биоразградимите отпадъци, на биоотпадъците и да предлага компост, подобрител на почвата на потребителите. На следващия слайд виждате неизчерпателен списък на добрите практики, съществуващи в нашата страна. Изрично подчертавам, че тук сме посочили само част от тях. Започваме с разработената балканска платформа за повторна употреба на отпадъците от Българска стопанска камара. Като информация за тази платформа може да се намери на интернет страницата на БСК. Кампания "Върни стария си климатик и вземи нов", респективно хладилник на Техномаркет, "Купи и дари" на магазини Била, "Спаси храната" на магазини Лидъл, събиране на отпадъци от врата на врата, която се предлага от Баубок, специализирана фирма за събиране на опасни отпадъци, "Храна за земята, добро за всички" от нашия квартал, която практика е свързана с компостиране, рециклиращо училище "Учители за чиста природа", предлага се от Екопак, график за събиране на отпадъци на Елтех Ресурс, употребявани автомобили на Еуратек. Благодаря за вниманието. Предавам щафетата. Благодаря ти много. Беше изключително изчерпателна за нашите гости и в Zoom конференцията тук на място. Ще споделя, че ние ще изпратим след това тази презентация и всички материали, които имаме, така че всички линкове, които виждате в нея, всички добри практики, ще може да ги разгледате подробно. Преминаваме бързо и стегнато към нашия експерт, информационни, технологични данни, всичко, което касае платформата. Георги Зашев има думата сега, той много бързо ще ви разкаже, ще направи един анализ и ще ви каже докъде сме стигнали и какво ни предстои. Заповядай, Жоро. Благодаря ти, Ели. За мен е привилегия и удоволствие да бъда част от екипа по проекта, който представяме днес, като под формата на информационна система за кръгова икономика, накратко ЧЕМИС. След провеждане на обширно проучване на интернет пространството, не успяхме да установим информационна система, платформа или услуга, която да обединява на едно място всички необходими данни за местата, на които могат да се предават. Можеш ли да ми смени слайдчето само? Мога. Благодаря ти. Местата, на които могат да се предават битови отпадъчни материали, да се отдават под наем уреди и техника или местата, на които се ремонтират уреди и техника, както и местата за безвъзмездно предоставяне на храна и стоки. Затова сме се постарали този вид информация да я представим под формата на геопространствено обвързани обекти на дигитална карта, която е и началната страница на нашата платформа. Опитали сме се да я организираме по достъпен и интуитивен начин посредством категоризиране на отделните обекти. Също така сме разработили филтър под картата, който позволява търсене и визуализиране на картата на конкретен обект по име, координати, описание или адрес. За удобство на потребителите, центъра на картата при зареждане се позиционира върху местоположението на потребителя, за което е достатъчно потребителя да е дал разрешение на платформата да определи неговата геолокация. Разработили сме и секции с полезна информация, връзки и новини относно кръговата икономика,
които допълват информацията и дават конкретни насоки на потребителите как да се освободят от отпадъци и ненужни вещи по правилен и щадящ за околната среда начин. Друг важен елемент на платформата е форум, който позволява на потребителите да споделят мнения, информация и идеи. В процес на разработка сме на подсекция към форума за публикуване на обявления за предоставяне на ненужно оборудване, вещи и техника, като например остаряла техника, но все още работеща, мебели, книги и други. Съдържанието на платформата по подразбиране се визуализира на български език, но има и превод на английски. След проведена среща с Изпълнителната агенция по околна среда ни беше предложен вариант за получаване на данни директно от тяхната система на месечна база. Освен с ИАОС, в партньорство сме и с други организации и компании от различни сектори, като Столична община, Балбок инженеринг, Екобатери, Екопак, Бул Екопак, Екобулпак, Елтех Ресурс, TextCycle, TechSite, Нашият квартал, ShareWaste и други. Отделно, част от нашия екип е проучил и събрал информация относно частни фирми в сферата на услугите, като сервизи, обущарски, шивашки и тапицерски ателиета, дървотелски работилници, дарителски организации и обекти, на които се отдават уреди под наем и други. Информацията за всеки обект на картата предоставя последна дата на актуализация и дали неговото геопространствено положение е потвърдено или е генерирано автоматично от адреса му. На по-късен етап ще разработим система, чрез която всяко заинтересовано лице, като ателие, сервис или фирма, ще може да влезне в картата като регистриран потребител и да подаде информация към администраторите за точното местоположение на неговия обект с коректни данни. Своевременно тази информация след преглед от администратор ще бъде актуализирана на картата, като по този начин данните, които платформата Chemis ще предоставя на потребителите, ще бъде актуална и максимално коректна. Като основно предизвикателство сме определили задържането на интереса на потребителите и насърчаването на тяхната активност. Както при повечето онлайн платформи, имаме две основни групи потребители – нерегистрирани и регистрирани. Нерегистрираните потребители ще имат възможност да използват почти всички функционалности на платформата, но това ще са в повечето случаи еднократно ползващи платформата потребители, които получават необходимата им информация и задържането на тяхното внимание в дългосрочен план би било трудно. От друга страна, регистрираните потребители ще имат възможност да участват във форумите, както и възможност за коригиране на информацията от картите. Разработваме и система за оценка активността на потребителите под формата на репутация, която е функция от бройката хора, до които даденият потребител е успял да достигне с неговата дейност на нашата платформа, като например броя публикации във форума, броя на позитивни оценки от останалите потребители. Също така ще се вземе под внимание и активността му по отношение на актуализиране на данните на картата. При достигане на дадено ниво на репутация, системата автоматично ще подава съобщение към администратор, който евентуално след преглед активността на потребителя издава сертификат, като това ще е ламиниран хартиен сертификат, който ще се изпраща с куриер до адрес на потребителя. Едва ли сме успели в разработването на платформата да обхванем всички сектори и добри практики. Оставаме отворени към всякакви идеи или предложения за сътрудничество. Благодаря за вниманието. Благодаря ти, Жоро. Нашите участниците в конференцията видяха, че има още един панел. Не се стряскайте, това съм аз. С две думи ще ви кажа, просто наистина много накратко, какви са дейностите за информация и публичност, които сме предвидели по проекта. Ще опитам да наваксам загубеното време в началото, за това ще бъда много кратка.
Както знаете, по всеки един проект има задължителни мерки за информация и публичност. Нашия проект не прави изключение. Няма да се спирам подробно на тях, защото обикновено те са стандартни. Цвети вече ви каза, че имаме и партньор в това отношение. Ние сме изработили един много добър комуникационен план, поне според нас много добър. Това е един микс между различни рекламни, медийни, BTL, както се казва, активности. Разбира се, момент само да видя, че ми казват, че не се чува, но се чува. Разбира се, ще отдадем подобаващо внимание на социалните мрежи. Всички знаем, че хората, и млади и стари, вече са там. Затова ние активно разработваме страниците към момента. Всъщност те са разработени, но активно ги пълним с информация, страниците на Магистериум във Facebook, LinkedIn и други канали, но ще направим и собствена страница на проекта, където по-целево и таргетирано ще даваме цялата информация, на която е нужда на обществеността, бизнеса, гражданите и администрацията. Виждате ги тук в слайдовете. Направихме в началото кръгли маси с вас. Цвети говори за това. Поддържаме много регулярно, качваме информация на интернет страницата. Може да влезете да разгледате Магистериум БГ. Другите канали, които ще използваме, вие ще видите ефекта от тях съвсем скоро, когато започне нашата кампания. Разчитаме, разбира се, най-важното, което аз винаги съм твърдяла, добрата обратна връзка от хората, добрите думи, препоръката, така че всички вие, нашите партньори и приятели, сте много важен канал тази платформа да бъде популяризирана, да стигне до хората и да бъде полезна. С това ще приключа моята част. Повече, ако някой има въпроси за каквито идеи, може да ни ги задава. Контактите са ни публични, навсякъде може да ни намерите. Благодаря за търпението, разбира се. Наваксахме относително времето. Сега се насочваме към панела за дискусия. И понеже технологично наистина е доста интересно, нека да установим следната практика. Колегите, които присъстват в залата, ако желаят да зададат въпрос или да имат коментар, да вдигнат ръка или по някакъв начин да индикират към мен, аз ще им дам думата. А тези от вас, които сте онлайн, може с емотикон в платформата или по някакъв друг начин също да индикирате, че искате думата. Ще се движим структурирано, разбира се. Нашите експерти са на ваше разположение, за това заповядайте. Заповядайте. Ето сега вече се виждаме всички. Откривам панела за дискусия. Имате ли въпроси? Да, разбира се. Само ако може микрофон. Оценката на фирмите казва, че навсякъде от платформите хората изразяват само негативните мнения към фирмите. Хората пишат, когато са недоволни от една фирма. Може ли там, който трябва да оцените партньорите, фирмите, които участват, трябва да намерите някакъв вариант, колко най-малко негативни има по отношение на тази фирма, за да им се дигне рейтинга. На базата на някакъв брой въобще сделки или каквото и да го кажа там, дейности, колко най-малко негативни. Той го каза, може би беше някакъв заместник министър вчера по телевизията, когато му казаха забележка, защо има толкова негативни писаници по отношение на някаква дейност, която беше. Той това каза. Ако обърнете внимание, от 100 коментара, може да има един или два положителни. Всички са негативни. Хората пишат, когато са недоволни от нещо, а не когато са доволни. Много рядко някой, който е доволен, решава да го изрази и да го впише, решава, че е незначително. Това трябва да имате по някакъв начин предвид за оценката на фирмите, които ще работят за вас. Да, това е интересно предложение. Благодаря. Ще го помислиме как да го интегрираме в... Наистина в повечето случаи, ако си недоволен, казваш, да. Алгоритъм е сложно, но трябва да по някакъв начин. Да се оценява.
ако си доволен, всеки приема, че си знаеш и не е необходимо да го казва, да. Като цяло. Да, и аз приветствам за конструктивен диалог и предложение, защото в крайна сметка нашата цел е да направим нещо, което да ви е полезно и от тази гледна точка представите, нашите и опита ни може да се различава в вашето очакване и затова добре сте дошли не само с положителни послания, ами чисто конструктивни, какво считате, че може да подобрим в това, което ще ви предложи в най-скоро време за обществен достъп. Да, призоваваме ви да не се стеснявате. Можете да споделите абсолютно всичко с нас. Ние не се боим нито от въпроси, нито от така по-конструктивни коментари. Не се обиждаме, разбира се. Не знам дали колегите в Zoom чуват колегите от залата. Затова ще ви помоля от залата просто да си включвате микрофоните, когато имате коментар. Но благодарим за този коментар, изключително полезен. Други въпроси, колеги? Има в чата в платформата има едни ръчички, които може да вдигате, за да мога аз да ви виждам, да ви давам думата. Или ако желаете, директно се включвате с коментар, анмютвате микрофоните и коментирате. Вие ако няма да ни питате нищо, ние да продължим да ви разказваме. Шегувам се. Това, което искам аз да ви кажа, че наистина това, когато говорим и разказваме за нещо, няма как да си го представите съвсем. Ние сме наистина доста напред и скоро ще видите какво сме постигнали. Частта на Жоро е много интересна, когато вече физически и практически влезеш в тази платформа, започнеш да я ползваш и виждаш, че ти помага. Ние сега не сме ви я визуализирали, той просто ви разказва за нея, но когато я пуснем за тестване, вие ще ни помогнете също така с коментари как да я подобрим, ако има на къде повече. Винаги има, да. Винаги има, да. Ние сме горделиви, разбира се. Колеги, въпроси, емотикони, ръчички, други? Предложения. Също, да. Съвети? За критики е рано, защото още, както каза Ели, не сте видяли нищо, освен слайдовете, така че по презентацията конструктивни предложения също може да приемаме, но като цяло септември месец е месеца, в който сме решили да дадем публичност на платформата и тогава вече живот и здраве на следващата конференция ще можем директно да работим през нея, без да ползваме презентации, да визуализираме това, което е направено. Ако не се лъжа, колеги, имахме малко над 4000 записа към момента, различни топки на обекти, да, които... 4100, да, и над 4000 са записите, като това не са само места за предаване разделно на отпадъците и съответно площадки, на които може да се занесете отпадъка. В тях са включени и голяма част от услугите, като магазинчета, които предлагат повторна употреба, ремонтни дейности, съответно различни дарителски компании или инициативи на неправителствени и граждански сектор. И всичките са с дата на актуалност, като се актуализират перманентно, в зависимост от връзката, която се умеем да се осъществим с нашите партньори. Казваме на всички тези лица, всички тези колеги, които ни се довериха, предоставяйки ни информацията, въз основа на което съответно ще има един отделен раздел в самата платформа, в която ще бъдат посочени всички наши партньори след предварителното им съгласие, разбира се, и ще дадем линк директно към тяхните инициативи, съответно техния предмет на дейност, за да може при интерес да се запознаят потребителите на ЧЕМИС, както каза Жоро. Това е съкращението на Circular Economy Management Information System, т.е. това е абревиатурата, която ще налагаме от тук насетне за тази дигитална платформа за кръгова икономика, която е разработена по проекта. Добре. Още веднъж даваме шанс за въпроси, критики, коментари, съвети. Последен шанс за днес. Нови идеи. Не, разбира се. Ето, получихме въпрос в чата. Партньорите сами ли въвеждат информацията в платформата, създавайки акаунт, или администратори ги добавят след установяване на партньорство?
Ами не въвеждат сами информацията. Логиката на изпълнение на нашия проект е да може ние да се адаптираме спрямо рутинната дейност на нашите партньори. Тоест, извършвайки ежедневните си дейности, те си публикуват информацията в техните платформи, съответно мрежи, които ползват. Ангажимента най-вече на колегите от информационни технологии сектора Жори и Здрави е да могат да намерят вариант, в който тази информация да бъде извличана автоматично, като това не става с добавяне, по-скоро е процес с разглеждане на платформата от срещната страна, предоставяне на достъп или обмяна на информация. Така че автоматизиран е процесът към настоящия момент и с тези партньори, с които работиме. Тези, които поддържат информация чисто документален вид, като екселски таблици и други форми на публикуване, с тях вече става чисто физически файлов обмен между платформите. Да, Жоро, имаш ли нещо да добавиш? Ами аз по-скоро го разбрах въпроса дали... Те благодариха за отговора, значи най-вероятно си оцелил. Аз понеже го разбрах, по различен начин, но... Да ти отнема думата. Да, отнеми ми я. Добре. Да. Ето имаме и въпрос от залата отново. А как сте предвидели по-малките компании да включите, които нямат платформа или сайт? Защото предполагам, че има и доста такива, които вие самите казвате, че ще ги включите. Трябва по някакъв начин тях да ги предвидите. Защото малките в България са много. Значи разчитаме тяхната активност. Това, което сме успяли да идентифицираме от свободния мрежови ресурс, агенция, вписванията, търговския регистър, съответно публичната информация, която е чисто по социалните мрежи, в всякакъв вид, се движи в пространството, ще бъде първоначално включена в платформата. Обаче, ако самия малък бизнес има интерес да бъде представен в нашата платформа, очаквам обратна връзка от него. Не претендираме, че сме обхванали всичко налично на пазара, но считаме, че даваме един добър старт, така че когато е проявен интересът, те да бъдат добавени автоматично. В този ред на мисли тогава вече става чрез заявка и оторизиране от администратор. Голяма част от данните, с които се работи, не са геопространствено реферирани. Съответствие, за да може все пак да дадем някаква визуализация, да обвържем чисто физически обекта с картата, се използват алгоритми, които преизчисляват. Тук вече прехвърлям думата на колегата. Да. Не, защото идеята ми е, че те повечето от тези малки, които са много на практика в България, са малко такива мудни. Трябва да ги побутнете по някакъв начин да проявят активност и да се закачат към вас, защото те биха били голяма сила, ако успеете по някакъв начин да ги активират. Да, както казах и в моето изложение, част от нашия екип събра такива малки фирми. Лошото тук е, че ние трябваше от адрес да обърнем в географски координати, за да можем да ги позиционираме някак на картата, което при автоматичното геокодиране, което Google предлага, се получават грешки. Една буквичка, една запетайка и адреса отива на друго място, в друг град може да отиде. Така че ние сме, това казах, че ще има възможност след време тези фирми, след като веднъж ги има на нашата карта, да могат да влязат, да си направят корекция на адреса, като подадат заявка към администратор, след преглед, евентуално авторизиране, неговия адрес се актуализира на картата и вече е по-точен, отколкото е в момента. Иначе ние гледаме да обхванем колкото можем повече малки фирми. Направили сме такава стъпка и в момента има на картата такива малки, много фирми, сервизи, ателиета, обущарски, дърводелски и така нататък. Да, защото точно това им беше идеята. По принцип, малкият бизнес в България движи големите неща. Но големите фирми са малко... Да. Те са вече се извисили много високо и не проявяват чак такъв голям интерес към такива неща. Ще ги побутваме съвместно с колегите от Рекламен маркет в рамките на дейност 3, която е точно популяризиране на резултатите от проекта. Тоест там се надяваме да достигнем до тях, т.е. инициативата и това, което сме направили, да влезе на тяхното внимание по някакъв начин и решението съответно оставяме на тях дали смятат за полезно да бъдат добавени в платформата или не. Но това е нелеката задача и за това е единствената дейност, която възложихме на външен изпълнител. Просто преценихме още на тази подготовка, че там ще ни трябва сериозна професионална помощ, която трудно бихме изградили и трудно бихме внедрили в рамките на един проект, независимо, че той е в случай 18 месеца физическо изпълнение. Мерси.
Така, интересното в момента е, че има още хора, които се присъединяват в този момент директно за дискусията. Здравейте на новоприсъединилите се. Тече панел дискусия в момента. Ако вече сте запознати с нашия проект и сте чували за него, може да се включите директно с въпроси към нас. Нашите експерти са на ваше разположение. Имаме още време за въпроси, стига да има такива. Заповядайте. Не виждам някой да индикира, че има въпрос. Това, което отново искам аз да ви напомня, следете ни на сайта Magisterium.bg, в LinkedIn и Facebook за сега. Ние доста редовно качваме информация. Всяка наша стъпка наистина е там отразена. Може да ни търсите всеки един от нас, не само нашия ръководител, на мейлите, които също са публични, на всичките ни контакти всъщност. Винаги сме отворени за идеи. Партньорството, което установихме до момента с изброените от Жоро организации, даде резултат. Сигурна съм, че и други бъдещи партньори и приятели ще има. Така че все пак ние сме ентусиасти. За нас този проект е кауза. Искаме той наистина да бъде полезен за всички. Това да ми бъде заключителната реч или да оставим още време за въпроси. Ще гледаме да ви заразим и вас по някакъв начин с нашата кауза и да ви привлечем към нея. Да. Виждам доста интересни гости имаме в онлайн платформата. Ако не се притесняват, могат да ни питат нещо. Ако не, след това може да ни задавате въпроси на мейлите. Ние пак ще ви кажа, че ще пуснем от наша страна материалите, но и и други неща очаквате от нас като информация. Последен път пробвам. Има въпрос? Има въпрос? Да. Вече. Много благодарим. Петя Чалакова пита: как се разглежда идеята за устойчивост след проекта? И след това имаме още веднъж. Какъв е времевия хоризонт за развитие на платформата след приключване на проекта? Отново от Диляна Герджикова. На първия въпрос, както вече споменах, устойчивостта се разглежда с надграждане и разрастване на проектната идея. Тоест, наш ангажимент в рамките на безвъзмездната помощ е да направим тази платформа и да популяризираме на територията на Столична община, като в процеса на изпълнение на дейностите към момента, както казах, се появиха доста инициативи и доста желания тази платформа да разрасне на територията и да като обхване останалите населени места в страната и не само в страната, без да навлизам в повече подробности. Стартирахме редица преговори, редица срещи имахме с международни партньори, така че без да изпадам повече в детайли, не бих искал предварително да изнасям информация, но паралелно с изпълнението на проекта работиме и по възможността за неговото разширяване. Развитието на платформата след приключването на проекта напред и нагоре. Разбира се, разширяваме обхвата географски, разширяваме услугата на платформата, разширяваме информацията, която тя съдържа. Плюсът е, че за нас от наша гледна точка и така разработваме самата платформа, че тя да е, ако мога така да кажа, самостоятелно устойчива. По този обхват на данните, този обмен на информация, която осъществяваме с действащи платформи, с действащи информационни масиви, които са публични, ни дава до голяма степен оперативна самостоятелност и не налага съществен експертен ресурс от наша страна. Това не означава, разбира се, че няма да продължиме да се развиваме и от тази гледна точка като административна устойчивост и съответно увеличаване на екипа по проекта, но логиката на разработването е да може всичко да се дигитализира по начин, по който един малък компактен екип от колеги да може да го поддържат и след приключване финансирането на административната помощ.
Съответно, след като проведохме и продължаваме да провеждаме редица разговори с потенциални партньори и ползватели на модела, разчитаме, че в най-скоро време ще ви изненадаме и с други новини извън зададения обхват и предмет на настоящия проект. Да, и продължаваме с въпросите. Отново, Петя Чолакова, благодарим за въпроса. Как ще се насърчи конкретно разширяване на платформата? Ще има ли конкретни дейности на терен? Проследяване на продуктите, работа с големи производители, B2B модел тип C2C? Проследяване на продуктите физическо, ако се има предвид, не. Дигитално, ако се има предвид, да. Той ще осъществи обратна връзка между движението от продукта през предаването му от един на друг потребител и потвърждението за получаването му. Ако правилно разбирам въпрос. А може да си включите микрофона, ако желаете, така да стане, да се получи дискусия наистина. Супер, точно това. А иначе за Cradle to Cradle също модела, просто се интересувам дали ще има някакво пряко въздействие от страна на проекта по отношение на местни производители да бъдат насърчени в тази посока. Например, обратно изкупуване на продуктите на вече изгенерирания артефакт или каквото там правят. Да, в смисъл при подстрекаване, по-скоро насърчаване. Ако тези местни производители или тези лица, които произвеждат или генерират дадения продукт, имат желание да бъдат част от платформата, добре са дошли. Както и по въпроса от залата, доколкото можем, ние ги идентифицираме с помощта на местните администрации и местните общности. До голяма част обаче от тях този подход не може да претендира за детайлност. Така че нашата роля е да създадем публичност и да отворим платформата за обратна връзка, т.е. самия местен производител е добре дошъл по всяко време да се свържи и той да стане част от, да стане точка от чемис, от услугата. И по този начин да има възможност да рекламира собствените продукти, които предлага. Благодарим ви. Да, благодаря. И ние благодарим за хубавите въпроси. Можем да отговорим и на още. Добре, подканвам ви. Аз ще кажа още няколко думи. Междувременно, ако се сетите за въпрос, който наистина можем да обсъдим тук. Това, което ще ви благодаря накрая, разбира се, но това, което ще ви кажа е да не се притеснявате да сте в контакт с нас. Надяваме се, че за вас също ще е полезно да продължим да поддържаме връзка. Знам, че когато сме в такъв тип форуми, понякога идеите идват след това. Всеки може да се сети за нещо полезно след това. Вие може да ни търсите дори за ваши проекти и идеи, в които ние да се включим, така че да сме си взаимно полезни. След събитието, след като приключи тази конференция, ще пуснем до вас, както е традиционно, една анкетна карта с много кратко с 3 въпроса, които да ни споделите това, което не сте ни споделили тук в момента. Още веднъж ще ви благодаря, както и в началото, че се ангажирахте с нашия проект, че успяхте да участвате днес, както каза и Цвети, в работен ден, в този почти юлски вече горещ ден. Ние сме сигурни, че и с ентусиазма и експертността на този екип и с ваша помощ ще успеем да направим платформата, така че да е възможно най-полезна и добра за всички, не само за обществеността, за администрацията, бизнеса, неправителствения сектор и за абсолютно всички. Надявам се да можем и да я разширим, както планираме и ако се случи, разбира се, ще продължим да поддържаме контакт с вас, да търсим вашето съдействие. Отново нашите контакти са публични в страницата на Magisterium.bg. Винаги сме на разположение за връзка и очаквайте от нас още новини, още
вече валят поздравления в чата. Много ви благодарим за партньорството и за приятелството. На линия сме по всяко време. Цвети, да кажеш нещо на финала. Надяваме се, че някой от вас се е свързал от морето, защото това би бил един добър показател за интереса към проекта. Ако не, надявам се скоро, нали, да имате възможност да глотнете въздух. Ние обещаваме да останем и да поддържаме фронта, така че след почивката, септември месец, да завръщайки се на работните места и в ежедневието, да може да ви изненадаме с нещо различно, да отклоним вниманието ви от ежедневието с един първи вариант, ако мога така да кажа. Той ще е N+1, разбира се, няма да е първи, на платформата, която да имате достъп да разгледате, да тествате и от тук насетне да осъществим обратна връзка с мнение, препоръки, укори или каквото прецените, че искате да споделите с нас. Добре, много ви благодарим. Желаем ви хубаво и спокойно лято и разбира се и леко така активно, за да не е съвсем спокойно, да ни държи във форма. Всичко добро, благодарности и до нови срещи. Чао, чао. Ни махат. Така. Благодарим ви и на вас. Надявам се, че не се чувствахте изолирани така, но малко е разминаване на влиянието и вниманието, нали, от залата към интернета. Recording stopped. Благодаря, че дойдохте още веднъж. Държиме връзка. Довиждане. Приятен.